Здравейте, аз съм Div Gaming и днес ще правим тази кола, защото имах случай, който не бях записал и после играх офлайн и купих колата и тази ще я правим проектно. Ми иска 10 лева за L Custom, който 18200, но това е втори епизод на Drag Racing Street и днес ще минем всички квестове и максимално колкото можем ще съберем пари за Нисана. Това е като начална кола, втората най-добра, защото е 4x4 и е бързо седи като конете. И смисъл няма толкова труд да плавате в тази кола. Нека да почнем. В момента влизам в аккаунта. 8 вечерта е. Защото имах разправи с стария тим, който не струваше. Буквално всички бяха некоректни и просто искат 3-4 хиляди гори, после отменят босове на някои, за да вземат своите босове. И накрая ни оставим без босовете, взимат босовете и казват, що не играете. Затова. Нека да почнем. Christopher White. Ми 7 км. Ще почвам от чат рейсовете. Опа. Никой да ви каже, че има се казва Pro Street. Не влизайте в този отбор, играти некоректни е. Аз по-нататък ще направя отбор, като си над 3-4 хиляди коня или над 1200, после там ще се апгрейдна колата. И смисъл ще правя тим в този аккаунт. И смисъл не влизате в този тим, който се казва Простри, че кажат най-добрият тим, малки бонуси за начало към средни бонуси, таксата ефтина 150 зелени, 100 000 жълти. Ма просто като ги давате тия пари, вие не правите нищо, накрая се ядосвате, що няма босо и накрая ще лехнете като мене. Тъй, че не ви препоръчвам да отивате в този тим. Вземете някакъв по-добър. Pro Street тима, българско комюнити, но не става. Не струва за всичко на света, което искат да направят за този тим да влезете, просто се намерите по-добър. Това ще ви кажа. Намерете си по-добър тим. Даже шефа с някой умрял супар с хора кандидата от 3700 коня, каза, че 4100. Всички лъжат, спамят. Абе, какво да кажеш, сервера изобщо не става. Тима не сервера. Скоро ще кача линк в билд на канала за TikTok и други. Какво да ви кажа? Ще се опитам максимално да ви кажа за играта, как се правят нещата. Е смисъл, може да правите запитвания в чата. Аз ще ви обяснявам как да направите това. И смисъл, какви да въпроси имате в чат ги слагате, аз правя клип за тях или отделни клипа, както вие решите, или аз. И смисъл, така получавате това, което искате като запитване. Че да ви кажа. Какво да ви кажа? Доколкото разбрах от един мой приятел, да ме следва, който е единствения абонат за сега. На Car Sales Simulator няма да се качва много, може би. На Drag Racing повече, защото тук левелите се качват по-трудно. И не знам.
И пак казвам извинете, защо нямаш клип. Ето го днеска. Казах ви причината. Извинете пак. Но такива станаха обстоятелствата, защото бях на училище до късно. Имах работа и така. Даже днеска бях в училище до късно, разходихме се с един приятел. Даже сме го чистихме един апартамент, един час, 7 етажа. Какво да я кажа? Много се ступаха. Те са ли на този тим е гад некоректните, като казвам и не, това се говори за главния акаунт, не за този. Ако искате клип на главния акаунт, кажете. Мога да направя. Не ми е да. Да ще купя премиум в този акаунт или не сега. Така. Искате ли Among Us? Принцип нямам как на тази игра, да съм импостър, но... Вие преценете, запитайте запитвания, ако е някакво за ЕЦУ-та, скорости или сетови, ще са в главния акаунт в играта, иначе пак ще ги пускам тук, клиповете и другата седмица ще се пробвам клипът да ги направя от компютър, ако мога, и ако искате може съм на BeamNG Drive. Няма тук игра. Съжалявам, че няма тъмнел, не знам как да го сложа. Кажете как се слага. Не знам как се слага. Ще да кажа, за този тим просто не си струва. И като го видите, просто се махнете от него. Вижте по-кадърен тим. Дори да са по-малко по-кадърен. Да казвам. И сега в главния акаунт ще са тим, с 8 тим. Или ще правя мой собствен тим. Не знам пък вие дали да сте с тим или да ще купя зелени да се направя тим. Подвиг. Направя или да чакам да взема, да вляза в по-кадърно. Вие прецените. Което на вас е по-забавно, не знам как да го кажа. Был принцип. Много пари. Опа. Exchange Available. Вземам другите два. Там ги. Често да взема един кредит карт. Сигурно няма да имам късмет. Двойно това изкарахме бе. Следващата с кое е Improved Retail Times. Какво стана?
Хора, какво стана? Нещо стана. Вие знаете ли, че някак ги... някак ги ресетна, бе, хора. Контактирам с Word. Някак... Странно. Добре. Сега трябва го мръвна някъде тук. И да ми помогнете с нещо. Не знам как. Само в очи. Ударите камбаната, ударите лайка и повече видео. За повече българско комьюнити. И така. Последните H2 Team. Те са най-добрите. Даже ето от Discord даже пред H2 Team. А влиянието на него там ще ви обяснат повече според мен. И тимовете са за макс бонуси. И смисъл те си имат акаунт в YouTube, TikTok и Twitch, ако не се лъжа. Ще опитам да оставя линка за тях, ако не успея, не знам. По-възлично четя. Какво да кажа? Стартовното начало. Искате ли следващия епизод да е на главния акаунт? Ако да, просто кажете коментар. Да, не знам. Може да се ударите камбаната. Защото май няма да се ударите как да са. Ама сега, това е начало ново комьюнити българско за тази игра. Какво да ви кажа? Малко съм така нечитав. Не знам дори как ще се изкарват пари от YouTube. Казват, че хората... Даже Вента е качвал клип, че не му да... от YouTube или ко беше там. На YouTube. И смисъл, гледах това видео и така, опа. И се чудих как става тая работа, на колко гледания трябва да и тем подобно. Америка отколкото българи. Това дей става тъпо, че като направиш на аккаунт трябва да станеш 5 левел, за да можеш да ходиш да пишеш. Защото че явно не става. Аз трябва да си купя чарджер. Все е по-бързо от това. Quest complete. Никога колко да се играе редовно. О, 100 XP. 6 лева.
Извинете, нещо стана. Някакъв пакет беше по мен. Там просто нещо се е шумали отвънка. Говорят някакви цигани. Добре, пак бях тук и забравих ако бях. 6 км, 6 рейса. Добре, айде 6 рейса правим ги. Главният акаунт ще е следващия епизод. И ще ви покажеш, ще разгледате настройки всичко. И ще ви кажа как се правят, кое за какво е и кое точно за кое е. Защото повече хора имат такива запитвания, това за кое, какво е цело трябва да се сложи или какво трябва да се температурата на гумите. Не температурата, а таковата. Май температура се води, не знам. Имат запитване как се прави едно, друго, пето, такова. И всеки почва това така, друго така, пето, осмо така. И така се почва. Също ще направя как се взимат доста пари, нали, бързо как се взимат пари, как се направиш бързо Viper проект или някакъв проект по ваше iCustomize. Всеки проект, който искате, даже и сток мога да ви кажа какви са хубавите коли. Ще правят отделен клип за всичко това. Ще го посна тук, в YouTube канала ми. Моля да се показвам, абонирайте се, посна как на минало. Сега. Утре качвам на главен акаунт. Ще покажа колко бързо са настройките ми. Конечно, моите настройки са 3 са 4700 коня. Но нали просто е така се защото тя са хубави. И един мой приятел му направих колата и е доста доволен. Той даже ме е фаната. И такова. Да, под коментара. Случайно да ви кажа неговия проект, който прави. На смисъл, който има. И в смисъл, той човек е доволен и доволен е. Аз си търсим двама такива, защото те беше тим дълго. Но тим, който не се използва. Човека даже шеф е неактивен. И да, той тима си е здрав, пак джикъс. И в момента имам един приятел, който осигури 2 места за нас двамата. И евентуално другата седмица, точно след ще ми свърши съдбита, а той тук моя друга седмица в сряда. И така, давам, че влезем в това. Ще сме в по-добре, по-активни са и са по-добри хора. Според мен, да, по-добре са.
Это Саша прям късно с турен двигателя, но моят FC на турен беше по 30 лева или 25 и това е 20 милиона и 21. И в смисъл, ще направим проекта, тази кола ще оставим тук, е така да си има. И ще играем с проекта. Да. Лесно, бързо. Както казват по готварските шоута, лесно, бързо, вкусно. Дигнах левел. Бързо се дигат левели, като имаш такива. Още се хиляди, това ще го селна, защото не ми трябва, нямам нито. Дигнахме парата, бе. Искам да видя едно нещо. Details. На 216. Тъпо.